Здравейте, Люсен от Battery Service. Днес ви показва една много неприятна за ремонт батерия, а именно ето тази. Това е само кутията. Това е самата батерия, вече е готова. Нали, тази батерия е за инвалидна количка, не е за колело. Нали, но и за колело да беше се тая. Нали. Алуминиев корпус, относително лесно се вади като цяло. Тези два кабела трябва да минат през целия корпус, трябва да излязат през тази дупка, това се штраква отгоре с тези конектори, да кажем, че от тук всичко е окей, хубаво, всичко е направено на някакви конектори, лесно се откача тази част, която е за зареждане и за конекторите, които са към инвалидната количка. Относително малък BMS. Неприятното какво е? Неприятното е, че това е 42 волта напълно заредена батерия, т.е. 10T са 4P. Съответно тук са 4 сегмента, ето такива 4 секции. Клетките са така подредени, че да могат да направят общия брой, т.е. 40 броя, но за да се случи това нещо и това да влезе в тази кутия, те са направени с преходи, т.е. прехвърля се от единия към другия пакет, съответно с ето тези проводници, които заверяват тук от вижда къде е минуса. Единия плюс води към другия минус на втория сектор, първия към четвъртия, петия към осмия и въобще е абсолютен мърмамат. Смисъл, това е кошмар за правене. Без схема това нещо не може да го направиш посмъртно и той с схема, нали, е много тегаво. Много са неприятни тия ремонти, защото изисква страшно много време. Това не е просто да извадиш клетки и да ги върнеш обратно и да го събереш както по стандартния начин, но просто тук трябва много писане, драскане и така нататък. Както виждате, страшно много маркери има тук по тази батерия. Нали, слава Богу, успяхме да съберем отново, работи, зарежда, всичко наред, така че пак казвам, ако имате такива извратени щуроти, нали, насреща сме, не е лесно, но имайте предвид, че който и да прави подобно нещо, не се чудете защо ви взима повече пари от една стандартна батерия. Така че това от нас, batteryservice.bg.